Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков. Христос Воскресе! Освен Възкресение Христово, обаче днес е и празник на българската армия и затова ние ще обърнем погледа си към нея и към голямото обединение, към което тя принадлежи – НАТО. Защото финансирането на армията ни е ключово за нашия суверенитет и нашата свобода. Гост студиото ще бъде бившият министър на отбраната Тодор Тагарев, с който ще опитаме да разберем какво е мястото на НАТО и армията в нашия живот. Време е да започваме, време е за ревизия. Организация на Северноатлантическия договор, или казано просто НАТО, е международна организация за военно сътрудничество, основана с подписването на Северноатлантическия договор на 4 април 1949 година. Седалището на организацията е в Брюксел, а тя е създадена с първоначалната идея, че евентуална атака от страна на Съветския съюз срещу някои от европейските страни или САЩ ще се третира като атака срещу самите САЩ, които имат най-голямата армия и могат да окажат най-ефективна военна помощ. До такава атака така и не се стига. Вместо това, за първи път в историята на договора, САЩ се позовават на член 5 на 12 септември 2001 година във връзка с терористичните атаки на 11 септември от същата година. През 2004 година България става поредният член на организацията, което днес наброява 32 страни и представлява най-големият военен съюз в света. Под флаговете на НАТО има над 3,4 милиона войници, готови да защитят всяка нападната членка по всяко време. Или поне така би трябвало да бъде според известния член 5. Договорът от Брюксел, подписан на 17 март 1948 година от Белгия, Нидерландия, Люксембург, Франция и Обединеното кралство, се счита за предшественик на споразумението за НАТО. Договорът и съветската блокада на Берлин довежда до създаването на Организация за отбрана на Западноевропейския съюз през септември на 1948 година. Участието на Съединените американски щати обаче се счита за необходимо противопоставяне на военната мощ на Съветския съюз и предотвратяването на възраждането на националистическия милитаризъм в Европа. Започналите почти веднага преговори за нов военен съюз рефлектират създаването на Северноатлантическия договор, който е подписан във Вашингтон на 4 април 1949. Той включва петте държави от договора от Брюксел плюс Съединените щати, Канада, Португалия, Италия, Норвегия, Дания и Исландия. Обществената подкрепа за договора не е единодушна. Част от исландците, например, участват в про-неутрални и антинатовски вълнения през март на същата година. Падането на комунистическите режими в Източна Европа и разпадането на Варшавския договор през 1991 пък на практика премахват основния противник на НАТО. Това предизвика стратегическа преоценка на целите на организацията, нейния характер, задачи и дори географски фокус. Договорът за конвенционалните въоръжени сили в Европа, сключен между държавите членки на НАТО и Съветския съюз, е подписан в Париж през 90-та година и делегира определено намаляване на военните сили на континента. При разпадането на Съюза обаче през декември 91-та европейските страни отделят 34% от военните си разходи за НАТО. До 2012-та разходите им спадат на 21%. НАТО също започва постепенен процес на разширяване с независимите държави от Източна Европа и включва в дейността си политически и хуманитарни ситуации, които преди това не се вписват в задачите на блока. Въпросите днес са ясни. Колко пари трябва да отделя България за НАТО? Има ли реална опасност за нас от война? И може ли светът и страната ни да разчитат на НАТО, както е записано в договорите? Време е да разберем. И така, в студиото на ревизия вече е бившият министър на отбраната Тодор Тагарев. Здравейте! Здравейте! Христос Воскресе! Наистина Воскресе! И честит празник на всички военнослужащи, действащи от резерва, от запаса, техните близки, на всички българи. 20 години България в НАТО. По-сигурна ли е страната ни? Да, мога да кажа, че страната ни е по-сигурна. Ние разчитаме на нашата сигурност, на нашата отбрана и на нашите съюзници, не само на собствените си способности. Това ни дава известна доза успокоение, но също така и в последните години, особено след мащабната руска агресия срещу Украина, нарасна разбирането извън експертната общност, където винаги го имало това разбиране, че ние заедно трябва да гарантираме сигурността си, разчитаме на нашите сигурности, както и те на нас. Ние трябва да инвестираме в собствените си способности и да помагаме на съюзниците, когато е нужно, и те ще помагат на нас. Това с инвестирането в собствените способности е интересен момент, защото имам усещането, че след членството ни в НАТО, ние си казахме, вече няма какво се занимава. Да, общо заето изядохме много голяма част от мирния дивиденд.
от 90-те години и до 2017 година. Продължи това използване за други цели на разходите, които преди това плащахме за отбрана. От разходи от различни са числата, които съм срещал, но 5-6% от брутния вътрешен продукт към края на 80-те години, ние паднахме почти на 1,2 до 2017 година. Тоест, ние изядохме 3/4 от това, което ни даде края на студената война и гаранциите с влизането в НАТО. Но след руските агресивни действия първо срещу Грузия през 2008 година и особено 2014 година спрямо Украйна, стана ясно, че трябва отново да повишаваме разходите за отбрана, отново да поемаме по-голям дял от гаранциите за своята собствена сигурност, въпреки че сме член на НАТО. Тъй като това е обща съюзна политика. Къде се намира България, погледнато по отношение на професионална войска, по отношение на бойни единици, по отношение на екипировка, по отношение на машини, ако щете, в платформата на НАТО, като ако погледнем източният фланг на Алианса. Имам предвид Румъния, Полша, Чехия, нагоре при Балтийските държави. Създава се усещането, че ние сме едва ли не слабото звено. Когато говорим за политика, говорим за троянски кон в Европейския съюз. В НАТО не. Може ли да кажем нещо? Не би трябвало да говорим с тези термини, не би трябвало да говорим, че сме слабото звено, тъй като България поддържа сравнително голяма армия като численост. Колко души е армията в момента? Професионално. Армията ни по книга, по решение на Народното събрание, трябва да е 43 000 действащи в резерв, но ние сме с 20-22% почти под това число. Но ако сравним с други страни, като например една Чехия или една Унгария, ние пропорционално поддържаме по-голям състав в армията. Това поддържане през годините на по-голям състав, личен състав в армията, пък ни даде възможност, и като вземем предвид и намаляването на бюджета за отбрана, ни даде възможност ние да я модернизираме. За почти 35 години от края на студената война, от 1989 година, ние сме придобили няколко платформи, поддържащи платформи, транспортни самолети, многоцелеви хеликоптери, но не и основни бойни системи. Едва в последните години България разбра, че трябва да инвестира в основни бойни системи и да преодолее тези дефицити, които ние имаме от гледна точка както на качеството на използването на личното въоръжение, така от гледна точка на оперативната съвместимост. И затова сега имаме договори за 16 самолета F-16 Block 70. Очакваме тяхното постъпване в началото на следващата година. За два патрулни кораба модерни, които се строят, единия вече е на вода. И за машините Страйкър. За бойни и поддържащи машини за една механизирана бригада. Това са ни първите сериозни инвестиции от 35 години в бойни способности. Тук трябва зрителите да разберат, че това е един мащабен процес. Трите проекта, които изброих, са най-видимите. Те са и на вниманието и на политиците, и на обществеността, но за да може армията да действа по един и недостатъчно ефективен начин, са необходими още много други въоръжения и осигуряване, начини на подготовка. И затова именно ние преразгледахме програмата за инвестиции, внесохме ноември месец така мащабна програма за инвестиции в областта на отбраната до 2032 година и преди няколко дни тя беше приета от Народното събрание. Като казахте подготовка, каква е подготовката на наличния състав на професионалната българска армия? Като има ли се опитате да бъдете обективен? Разбирам, че допреди няколко месеца само бяхте министър на отбраната, но общо взето в обществото е насложено по-скоро мнението, че като че ли не се залага изключително на професионалната военна подготовка при професионалното образование и след това при поддържането на... Не, не бих се съгласил с вас. Професионалната армия, основната ѝ задача е да се готви, за да изпълнява своите задължения тогава, когато това се наложи. Сега, при нас през последните години се появиха и доста други задачи в помощ на гражданските власти, в частност в помощ на МВР. И голяма част от състава ни е ангажиран с охрана на границата, например. Имаме последно до преди по-малко от месец, докато бях министър, около 350 души на границата.
И през годините това е стигало до 6-700 души. Имайки предвид този ни комплект, това не е малко, не е малко число. Тъй като и тези хора се ротират, докато охраняват границите, те не могат да водят бойна подготовка. Но тогава, когато са на място, те нямат друга задача, освен да водят бойна подготовка. Добрата новина тук е, че все по-голяма част от тая подготовка се извършва заедно с нашите съюзници. От различни страни, от НАТО, особено след като тук вече е базирана и многонационалната бойна група с водеща страна Италия. Ние постоянно имаме подразделения, които са част от тая многонационална бойна група и други подразделения, които тренират с тях. На практика ежедневно. Многонационалната бойна група води ежедневно военна подготовка и тези военнослужащи, които са там, само с това се занимават. Също важи и за военноморски сили и военновъздушните сили, дотолкова доколкото техниката, с която те разполагат, позволява, има ресурса да се води такава подготовка. За съжаление, там процента все още не е особено задоволителен. Спомнахте ме, Вере. Имам усещането през последните 10-15 години, че Министерството на вътрешните работи е фаворизирано пред Министерството на отбраната. По-скоро говоря за служителите, работещи в двете структури. Говорим за заплати, говорим за екипировка, говорим за отношение на властта към хората. Има ли такова нещо? Съгласен ли сте? И може ли да се направи нещо повече за, как да кажа, повишаване престижността на военната професия? Имайки предвид, че, разбира се, да не дава Господ, но ако се случи най-лошото, всички ще разчитаме на тези хора. Не само в сферата на заплащането. Имаше години, тогава, когато бюджета за отбрана беше намаляван ежегодно и то значително, когато, например, пожарната имаше средства за инвестиции, колкото имаше и цялата армия. Верно, те разчитаха и на европейски фондове, но отбраната беше изключена съвсем доскоро от използването на европейски фондове. И фактически МВР имаше по-големи дори инвестиционни разходи, което е абсолютно необяснимо от гледна точка на изискванията на подготовката на едната система и на другата система. Също така, въпреки че беше проведен и широко рекламиран стратегически преглед на системата за национална сигурност през, мисля, че в кабинета Борисов 3 беше провеждан този преглед, на практика няма никакво съгласуване между развитието на двете системи. Аз затова, още като министър, обърнах внимание на това фаворизиране на МВР и факта, че Народното събрание взе решение да обвърже заплатите на новопостъпващи полицаи и на всички, които служат в системата на МВР със средната работна заплата, което би било огромен проблем за армията. Тоест много рязка разлика в полза на МВР. Не, че хората в МВР не заслужават, по-скоро трябва да има. Да, но когато имате такова съществено различие в заплащането на хора, които черпят почти от един и същи контингент от желаещи да работят в системата за сигурност, дали в армията, дали в системата на МВР. И затова в последните дни Народното събрание взе решение аналогично и за армията. Тоест да се обвърже от началото на следващата година заплащането на военнослужащи със средната работна заплата за страната. Нещо, за което от МЕО говори от, бих казал, поне 10 години, включително и при мен като министър на отбраната, като част от стратегическия преглед на отбранителната политика, ние разработвахме такива варианти за повишаване на заплащането. Тоскам ви към този въпрос, защото, например, с две конкретни държави е много интересен. Едната е Грузия след реформите на Саакашвили. Полицията беше съкратена, служебния състав, бяха оптимизирани разходите, корупцията спадна рязко. Докато се отделиха много повече пари за армията, вероятно обусловено от конфликта през 2008 година, но в момента страната стои много стабилно на фона на нестабилните си съседи. От друга страна има една Полша, която твърди, че се чувства пряко заплашена от Русия в сегашната ситуация. Отделя може би около 3-4% от брутния си вътрешен продукт. За нашите зрители искам да кажа, че Полша има над 1 трилион брутен вътрешен продукт. Това са близо 70 милиарда. Почти колкото Руската федерация отделяше 4,2% за тази година. Почти колкото Руската федерация отделяше преди началото на войната за отбрана. А България се намира в един регион, който изглежда все по-несигурен. Не само заради Украина, а и заради войните от Близки изток. Не трябва ли страната ни да гледа в тази посока? Не искам да кажа, че трябва да се военизираме до такава степен, но заплахите са около нас. Най-малкото Черно море вече не е това, което беше. Аз пак ще се върна на това, с което в началото на разговора ни. В продължение на 30 години разходите за отбрана спадах.
паднаха до малко над 1,2% от брутния вътрешен продукт. Тогава през 2018 година беше приет план за нарастване на разходите до 2%, който предвиждаше сравнително малко нарастване през първите години и оставяше основната част от ръста за последните две години в този период, до 2024 година. И фактически нашия кабинет с бюджетите за 2023 година, приет в края на лятото, миналата година и бюджета за тази година, направи много, гарантира много рязък ръст на разходите за отбрана. През 2024 година, сравнение с 2022 година, номиналният ръст на бюджета за отбрана е 60%. Като процент от брутния вътрешен продукт, една трета нараснаха разходите за отбрана. Да, те не са достатъчни в момента да решим всички проблеми, но за мен въпросът, на който трябва да се отдели сериозно внимание, е доколко ефективно да използваме тези средства. Ще е необходим по-голям ръст. То поначало и бюджетната рамка за тази година е над 2%, 2,05%, за до година е 2%, но вероятно ще отиде малко по-нагоре. За 2026 година е около 2,3%. Т.е. ние сме над 2%. Тоест, ние изпълняваме правилото за 2%. Да. Ние го изпълняваме. Дали това е достатъчно? Пак казвам, по-скоро не. Отговорът ми е, че по-скоро не. Ще трябва ръст, но този ръст трябва да се осъществи по начин и с механизми, които да гарантират максимално ефективно използване на тези разходи. Защото иначе може да се окаже отново, че ние поддържаме много разнородни, голям брой структури, които не са окомплектовани напълно, купуваме въоръжения за тях, а нямаме хората за тях. Трябва всичко да върви много добре обмислено и много съгласувано. Можем ли да кажем, че дори да направим необходимите инвестиции следващите няколко години, имайки предвид възможностите на бюджета, ако България не беше част от НАТО, в никакъв случай нямаше да може да каже, че може да гарантира своята сигурност през собствените си възможности. Да. Този въпрос опитам да ви попитам, ако България хипотетично бъде нападната, може ли България да разчита на НАТО? Гарантирано. Отговорът е да. Дотолкова, доколкото ние имаме ясна политика за защита на нашите национални интереси, сме добре интегрирани в НАТО, разполагаме с структури на НАТО и сили на наша територия. Колкото по-добре сме интегрирани, колкото повече структури и сили имаме на наша територия, толкова по-добре, по-високи са гаранциите. Теоретично, член 5 си е в сила, никой няма да го отмени, но въпроси на нашето позициониране, за да може по най-ефективен начин да се реализират тези гаранции. В такъв случай, носят ли въобще хората от сектора, носите ли вина за това, че българските граждани в масовия случай, айде да не казвам масовия, много често, не разбират ролята на НАТО в защита на българската нация, не разбират ролята на съюзнически войски на територията на България. Сам знаете за американската база, какви неща се изговориха, какви конспирации се въртят. Въпросът за вината, той не е така съвсем общ и хипотетичен. То е за тези хора, за тези медии, които пропагандират именно идеята, че на нас не ни трябва НАТО, на нас не трябва мир, на нас не трябва неутралитет. Те са много гласовити, за съжаление. Всички тези гласове, гарантирано мога да кажа, че те са в интерес на Кремъл. На нас не трябва мир, в интерес на истината. На нас ни трябва мир, но не мир чрез унищожаване на оръжието. Такъв мир, за да не се въоръжаваме. На нас не трябва такъв стабилен мир, но на нас не трябват гаранции за този мир. И тези гаранции идват не от приказки и от призиви, в много случаи кухи призиви за мир и неутралитет, а идват отново ще кажа, в инвестирането в нашите отбранителни способности, в все по-дълбоката ни интеграция в рамките на НАТО, европейската политика за сигурност и отбрана и базиране на наша територия на съюзни структури и сили. Това са истинските гаранции за нашата сигурност. И за мира, и за нашия мир, и за нашата отбрана. Първо и преди всичко, концепцията е такава, за възпиране отбрана. Ние да възпрем потенциален агресор и ако все пак този агресор реши да действа спрямо нас, да може да се отбраняваме по най-ефективния начин, заедно с нашите съюзници. Последен въпрос. Колко сериозна е заплахата от Русия за региона и за България? Не питам чисто военно. Общете, знаете, че има хибридни заплахи, има кибер заплахи. Не може във военното министерство да не се обръща внимание и на този тип заплахи за националната сигурност.
Русия не е намалила своите опити за влияние, за въздействие спрямо други страни с невоенни средства. По никакъв начин не съм ли. Това са взривовите във военните заводи, шпионските скандали, влиянието в доставките на енергийни източници, медийното влияние на Русия. По много различни начини се проявява това влияние. То е много по-ефтино, отколкото да воюва Русия. И Русия продължава да инвестира в такъв тип влияние. Нашата система за защита спрямо такова влияние все още не е достатъчно добра, бих казал. А от военна гледна точка, за нас най-голямата гаранция, че Русия няма в прогнозируемо бъдеще да се опита да действа срещу страна член на НАТО, това е Украина. Инвестициите, т.е. усилията, които Украина полага да защити себе си, това са усилия, които защитават и Европа. И ние фактически, когато помагаме на Украина, повишаваме собствената си сигурност. Добре, много ви благодаря. Да, благодаря. На гости ни беше бившият министър на отбраната Тодор Тагарев на деня, посветен на българската армия. Надяваме се, че повечето отговорни фактори в държавата, най-вече народните представители, ни чуха. Бюджетът за отбрана, каза нашият гост, а така смятаме и ние, трябва да бъде увеличаван в годините на сериозно геополитическо напрежение. Армията ни трябва да стане адекватен и сигурен член на НАТО, така че да може да разчитаме, че ако нещо се случи, България ще може да помогне на другите, а и другите ще помогнат гарантирано на България. В момента страната ни е една от малкото в Европа, които изпълнява правилото за 2% от брутния си вътрешен продукт. Надяваме се инвестициите да продължат. Продължаваме и ние натам. Време е за дайджест. Преди няколко дни страната ни отбеляза Деня на труда и днес ще го обележим и ние, но по малко по-различен начин. Ще се опитаме да докажем, че България, макар и бавно, макар и тромаво, забогатява, като по този начин забогатяват и нейните граждани. Иначе казано, работещите българи забогатяват. Време е за данни. Само преди 10 години минималната работна заплата е била равна на 340 български лева. Днес тя е равна на 933 лева или два пъти и половина увеличение. Понякога тя скачаше рязко, понякога по-малко и макар да е вярно, че тя се определя административно с административно решение на властта, можем да заключим, че до някъде отговаряше на реалната икономическа обстановка. На картата до мен виждате данните от 2018 година за средната брутна месечна заплата на наетите по места в страната, изготвена от Института за пазарна икономика. Под тъмно-синьото оцветяване показва местата, на които се получава заплата от над 1500 лева месечно бруто. Не са много, нали? А сега да видим картата за 2022 година, за която имаме последно изчистени данни. Доста повече. Българите започват да печелят повече. Да, през това време има натрупана инфлация. Да, животът става по-скъп. Но реалното изражение на възнагражденията ни расте. Ако през 2022 година инфлацията надминаваше ръста на заплатите, то през 2023 този тренд се обърна и средният растеж на заплатите изпревари инфлацията. Българите стават малко по-богати. Всичко това не искаме да кажем, че сме там, където трябва. Напротив, изоставаме с много, но и не стоим на едно място. Нужно ни е толкова малко, за да отлепим и да се наредим достойно до средните европейски нива, да кажем спокойно, че сме европейци. България има страхотни дадености и чудесен човешки капитал, който предприемачите използват все по-добре. Нужно е много малко, но и много дълбоки реформи, за да започнем да богатеем повече и по-рязко. Така отбелязваме ние Денят на труда в ревизия. Опитваме се да гледаме оптимистично. И така, това беше ревизия за днес. Ще се видим с вас, ще се видим отново в петък в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.